Много често, когато дойдат при мен в салона клиентките ми, ме питат кой химичен пилинг е най-подходящ за мен и защо всъщност имам нужда от химичен пилинг. И затова реших, че в това видео ще събера отговорът на всички тези въпроси и ще го използвам като гайд, за да можеш и ти да се ориентираш дали имаш нужда от химичен пилинг и ако имаш, от кой всъщност ще имаш най-много ефект и ползи. Химичният пилинг е козметично лечение, което може да се прилага върху ръцете, върху шията, върху лицето, за да може да се подобри външния вид и текстурата на тази зона. По време на тази процедура върху третираната зона нанасяме химически разтвор, който съчетава в себе си различни киселини. Но тези киселини са така специално подбрани и формулирани, че да работят срещу конкретни несъвършенства или да носят конкретни ефекти и ползи за кожата. Ексфолиране, обновяване, анти-ейдж, депигментация, за всичко има. И освен всичко друго, химичният пилинг супер ефективно, бързо и безболезнено премахва слоевете мъртва кожа, премахва запушванията по кожата, премахва замърсяванията вътре в порите, така че има и почистващо действие. Има 3 вида химични пилинги. Първият е повърхностен, в който се използват леки киселини, като алфа-хидрокси и бета-хидрокси в ниски проценти, в така по-нежни щадящи формули. И тези пилинги обикновено дават едно повърхностно нежно ексфолиране на кожата, т.е. работят върху най-външния слой на кожата. Вторият вид пилинг е средно дълбокия пилинг. Тук вече се използва трихлороцетна киселина или гликолова киселина в така по-сериозно количество и процент, за да може от най-външния да се достигне в средния слой на кожата, като се действа и на двата слоя. Като това го прави и по-ефективен при премахването на увредени кожни клетки, възстановяването на кожни клетки, регенерацията на кожата, анти-ейдж действието. Третия вид, разбира се, са дълбоките химични пилинги. Това са тези, които проникват напълно в средния слой на кожата. Като при този тип пилинги най-често се използва фенол. И то в големи концентрации. Тези пилинги се правят само единствено от лекари. В EgoPlace аз правя и повърхностни, и средни пилинги. И ще ти кажа от тези, които аз правя и с които аз разполагам и работя в моя салон, кой пилинг от какви проблеми ще те оттърве и какви ефекти ще ти донесе, за да можеш да избереш най-правилния за теб. Няколко признака, по които можеш да разбереш дали кожата ти има нужда от химичен пилинг и дали това е подходяща процедура за теб. Първо, забелязваш, че започват да излизат все повече и повече петна по кожата ти. Хиперпигментации, еритеми, слънчеви увреждания, лунички, старчески петна, мелазма, защото химическият пилинг ще помогне за това да се отървеш от всички тези петна. И ще изравни цялостния тен и вид на кожата ти, така че да имаш един равен и сияен цвят. И в този случай най-подходящия за теб химичен пилинг от EgoPlace е Melaноstoп, защото той ще направи точно това, ще изравни цвета на кожата ти. Този пилинг действа регулирайки и забавяйки и инхибирайки производството на меланин в кожата. Което означава, че още след първата процедура, няколко дни след първата процедура, ти ще забележиш как твоите петна започват малко по малко да избледняват, докато накрая изчезнат след няколко процедури. Втори признак, по който може да познаеш, че кожата ти има нужда и така би се радвала на един химичен пилинг, ако текстурата ти е станала неравна, кожата ти е грапава, груба, сивкава. Ако тенът ти е по-сивкав от обикновено или с времето е станал по-сивкав и ти вече го забелязваш това нещо, независимо колко серуми и кремове нанасяш, то тогава може би е време да помислиш за това да отидеш да си направиш химичен пилинг. Защото той ще помогне да се отървеш от натрупаните слоеве по повърхността на кожата ти, от мъртви клетки, замърсяване, продукти. Пилингът ще възстанови и освежи кожата ти, което всъщност е това, което искаш. Ще я озари и подмлади едновременно с това, защото винаги химичните пилинги работят и с леко до сериозно анти-ейдж действие. Като най-подходящия пилинг за такава ситуация, при която няма някакви изявени сериозни кожни проблеми, а просто цялостно комплексът на кожата не изглежда окей и не се усеща окей на допир и няма онази сияйност и гладкост и онзи glow ефект, който всички искаме, то това е твоят пилинг BioRepil. Като BioRepil ще се бори и с стареенето, ще се бори и с леки хиперпигментации, ще се бори и с тази сивота, грапавост, ще махне натрупаните слоеве мъртва кожа. В цяло ще има много действия и ще ти донесе доста ползи за кожата. Освен това, този пилинг ще стимулира и производството на колаген, което пък ще подобри и ще стегне и контура на лицето. Ефективен пилинг е и срещу леко до към средно тежко акне,
ще помогне и в тези ситуации. И ако акнето ти е в по-изострена фаза и от средно тежко до тежко акне, и освен това кожата ти изведнъж станала много мазна, то тогава има друг пилинг, който е по-подходящ за теб и наистина ще ти помогне да се отървеш от тези проблеми. Защото когато имаш мазна кожа, е много изкушаващо да посегнеш към рафтовете с козметика и да изкупиш всички възможни ексфолиращи киселини, за да ги нанесеш една след друга върху кожата си и да си решиш проблема. Само че проблемът няма да бъде решен по този начин, да не кажа, че дори ще бъде изострен по този начин. Много често, когато идват при мен за анализ на кожата в EgoPlace или идват на онлайн консултация при мен, аз знам, само като погледна лицето на момичето, аз знам, че тя използва поне 5 актива. И тя не знае защо ги използва, не знае точно как да ги използва и влошава състоянието си. И първото, което правя в тази ситуация е първо да спре всички киселини, след като се възстанови кожата да дойде за химичен пилинг и оттам нататък даваме стъпка назад и започваме с продукти, които да възстановяват и хидратират кожата, а не да ексфолират. Защото най-доброто ексфолиране за мазна и за акнична кожа, най-доброто лечение в такъв случай е химичният пилинг, а не домашните ексфолианти. Да, и те ще свършат работа в дългосрочен план, но в краткосрочен план най-добре и най-бързо ще реши проблема химичен пилинг, подходящ такъв. Защото пилингът е с много крачки напред, от който и да е продукт и от която и да е домашна съставка. И най-подходящия пилинг за теб е Blemi Skin, който се бори активно срещу тежкото и средно тежкото акне, като се препоръчва да се прави между 15 и 20 дни, около 3 до 5 сесии. Тоест 3 или 5 процедури през 15, максимум 20 дни, за да има най-дългосрочни и най-ефективни резултати. След това можеш да минеш на нещо по-леко, като BioRepil, предния пилинг, за който говорихме, за да можем да задържим резултатите и малко по малко да продължаваме да се борим с пигментациите, с запушените пори, неща, които може да възникнат в последствие. Така, ако имаш обаче белези от акне, които просто каквото и да правиш не изчезват, а ти имаш огромното желание да ги разкараш, то тогава имам пилинг и за теб. И то всъщност не е пилинг, а тук вече ще е комбинация от две процедури, а именно микронидълинг и химичен пилинг 2 в 1. Защото когато акнето изчезне, то много често, особено когато бавно се е решил проблема с него и е бил отлаган във времето, неговото лечение е било отлагано във времето, оставя след себе си белези. Различни видове белези, които много трудно и много бавно се лекуват. Да не кажа, че е почти невъзможно да се излекуват вкъщи. Комбинацията между микронидълинг и BioRepil е много добра от гледна точка на това, че самия микронидълинг може да се каже, че разбива тези белези, правейки микроканали и микронаранявания в тях. И оттам пък, чрез тези микроканали, позволява на химичният пилинг да навлезе още по-дълбоко, отколкото би навлязал без него. И по този начин наистина започва отвътре навън лечението на белезите ти. Така, ако пък искаш кожата ти да е по-свежа, по-млада, по-еластична, фините линии и бръчките да изчезнат или да се забави тяхното образуване, искаш да стимулираш кожата си засилено да произвежда колаген, еластин и хиалурон, то тогава на теб ти трябва анти-ейдж пилинг и то не просто анти-ейдж пилинг, а добър такъв. И твоят най-добър избор ще бъде пилингът Oxy-Age, защото той има изключително добро и бързо и мощно анти-ейдж действие. Той буквално е реструктуриращ химичен пилинг. Намалява фините линии, намалява бръчките, намалява релефа, намалява текстурата, намалява всичко, което не искаш да имаш по кожата. И насища кожата с кислород. Като едновременно с това я и почиства в дълбочина. Ако пък искаш да се отървеш от мелазмата и каквото и да си правила до сега, то просто не се получава и тя не изсветлява тази мелазма. Даже имаш чувство, че все повече става и все повече се разпростира, то не се притеснявай, вече е измислена и процедура за теб, която ще отстрани до 95% от твоята мелазма. Само с едно нанасене. Мелазмата е често срещан кожен проблем. Най-важното е да знаем, че мелазмата не е козметичен проблем, тя по-скоро е хормонален такъв. Много често се появява в перименопауза, в менопауза, когато започнем или спрем да пием противозачатъчни, т.е. когато има хормонален дисбаланс, когато забременеем или пък точно когато родим, винаги когато има сериозен дисбаланс в хормоните, има риск да се появи мелазма. Мелазмата се засилва от слънцето, но не се предизвиква от слънцето. Така че, колкото и слънцезащита да носим върху мелазмата, тя няма да изчезне от това. Но пък няма и да се разпростре и няма и да се обостри, така че
пак е добре. Процедурата, за която си мечтала да намериш и която си искала, за да ти достави наистина минимум 95% ефект върху твоята мелазма, е този пилинг Козмелан. Това е номер 1 в света пилинг против пигментации, лунички, мелазма и всякакви от този тип. Но, да те предупредя, няма да има дълготраен ефект и резултат, ако не предпазваш кожата с защита, ако не използваш домашната грижа, която е задължителна към тази терапия и ако се случи така, че хормоните ти просто излязат от строй и излязат от баланс, това не е нещо, върху което един химичен пилинг може да действа. Пилингът ще махне това, което вече се е случило на кожата, но не може да предотврати повторната му поява, ако нещо се случи в организма. Козмелан е професионална терапия против пигментация и мелазма, която наистина обещава до над 95% ефикасност и резултатност още след първата процедура и в първия месец. Терапията Козмелан е с приблизителна продължителност около 3 месеца, веднъж се прави в салон, но в следващите 3 месеца се спазва строга скинкер рутина, която е към пакета на Козмелан и трябва да се спазва по точно определен начин, в точно определени моменти от деня. 3 продукта са, не е толкова ангажиращо, но наистина трябва да се използват стриктно и старателно, иначе просто няма смисъл. И като цяло химичният пилинг не е толкова страшен, колкото звучи, ако си подготвила кожата си за него и ако пазиш кожата си след него. Той може да бъде могъщо и магическо лечение срещу адски много проблеми, да не кажа всички проблеми, които можеш да имаш с кожата си, както чу и видя до сега. И ако си пробвал вкъщи да се бориш с тези проблеми, но просто няма ефектът, който ти искаш или няма никакъв ефект, то най-вероятно е време да пробваш химичен пилинг. Както казвам аз на моите клиенти, ако си правиш химичен пилинг всеки месец, нямаш нужда от почти никакви продукти за вкъщи. Нямаш нужда от 10 вида ексфолианти и 10 вида активни съставки. Имаш нужда от почистване, хидратация и слънцезащита. Всичко друго ще го направим ние в салона с химичния пилинг. Преди процедурата трябва да спреш всички активи. Трябва да спреш ретиноиди, трябва да спреш АХ, БХ, трябва да спреш азеленова киселина, витамин С, дори ако кожата е по-чувствителна. За поне 5 до 7 дни преди процедурата и за толкова след нея. След химичен пилинг трябва да дадеш на кожата си време да се възстанови и да я обгрижваш като малко бебе. Повече хидратация, повече възстановяващи съставки, повече грижа за микробиома и за защитната бариера, повече слънцезащита, избягване на слънцето. В никакъв случай скрабове ексфолианти. Трябва да я миеш с хладка, темперирана вода, телесна температура, нито гореща, нито студена. И ако спазваш всичко това, и ако не си бременна и нямаш някакви изявени остри алергии, нямаш отворени рани по кожата или кожни инфекции, нямаш рак на кожата, кожата ти не е силно чувствителна, не употребяваш роактан или изотретиноин, не си правила скоро лазерна процедура по лицето и не кърмиш, то ти си идеалният кандидат за химичен пилинг и ти наистина ще получиш всички ползи от избрания от теб химичен пилинг. Благодаря, че отново беше с мен. Чао и не забравяй да сияеш!